Канела чалендж. Да на хората да видят. Ще направим канала. То мириш. Хубаво мириш. Да. Само дето на вкус ще бъде ужасно. А чакай, а ти как се казваше? Картофчо! Картофчо! Да. Упси. О, дай на хората да видят. Мирише хубаво. Да. Дай. Това, да ви кажа честно, е първият ми канела чалендж. Обикновено се правят по един път чаленджите. Така. Давай. Става опасно. Това е хипер вкусното мириш. Къде? Канелата е истинска. Вкусно ли е? Да. Добре, когато там нямате шарена сол или нещо такова, и поете канела. Картофче казва, че е вкусна. Я отвори уста. Ужас. Давай сега втората лъжица. Не, няма нужда. Има. Айде, стига толкова.